на футболистите на игрището. Начален съдийски сигнал на Георги Гинчев. Една единствена победа за Ботев Враца срещу Лудогорец в шампионатните двубои, които двата тима са изиграли. Комбинацията е с Иван Йорданов. Сон. Кава видал технично с пета за Руан Секо. Изстрел на Руан Секо. 1 на 0 за Лудогорец. Флага остава долу. Минутата е 8. Добра комбинация в наказателното поле. И макар от малък ъгъл, Руан Секо успява да отбележи, пращайки топката покрай Красимир Костов и във вратата на Ботев Враца. Много технично отиграване от Кайо Видал. До голяма степен заслугата за това попадение и на фланговия футболист. Това опитват да изнесат с къси подавания. Кавдански неуспешно. Пасът е пресечен от Якоб Пьотровски. Диого Барбоса фаулиран ли от Руан Секо? Отговорът е да. Или не, всъщност маркирано е нарушение на Диого Барбоса и жълт картон за дефанзивния полузащитник на Ботев Враца. В рамките на първия четвърт час. Опасно влизане от Диого Барбоса в краката на Кайо Видал. Бутоните на Барбоса попаднаха в лявото коляно на Кайо Видал. Нямаше пък преди това съприкосновение между Руан Секо и Диого Барбоса. Също нещо, което е важно да отбележим. Осъзна Барбоса, че е на път да загуби топката пред собственото си наказателно поле. В крайна сметка това се и случи. Наложи се медицински екип на Лудогорец да проверява състоянието на човек по-малко. Жълтия картон на Диого Барбоса е отменен. Директен червен картон. Иван Йорданов прескочи топката. Делев изпълнява. Много близо до целта остана в тази ситуация. Спас Делев. Имало е докосване от футболист на Ботев Враца, така че първ 3 ще е той за Лудогорец. Може би рикошета в Брайан Мендоса помогна в тази ситуация на Красимир Костов. Но топката все пак остава в игра. Сон. Търси Иван Йорданов. Изстрел на Иван Йорданов. Технично изпълнение, което среща гредата. Впоследствие добавка на Руан Секо, но е маркирана и засада на централния нападател на Лудогорец. В действителност при изстрела на Иван Йорданов е в положение на засада Руан Секо, нещо, което не убягна от погледа на асистент рефера Илиан Капарашев. Много близо пък от другата страна Иван Йорданов с техничното си изпълнение да преодолее футболист на Ботев Враца и трябва поне на теория да е максимално фокусиран върху представенето си с зеления екип. Сон в наказателното поле, лъжливи движения от испанеца, след което стреля 2 на 0 за Лудогорец. Индивидуална акция от Сон в 48-та минута носи второ попадение на Лудогорец сравнително спокойно. Крайният бранител влезе в наказателното поле, успя да нагласи топката на по-удобния си тесен крак, след което да намери далечния ъгъл. Лудогорец, така че 2 дебютни гола за част от новите попълнения на разградчани, присъединили се към Лудогорец през това лято. Луис Филипе определено не стори достатъчно, за да спре Сон. Твърде елементарно позволи на Сон да нагласи топката на по-силния си десен крак. Да, действаш като ляв крайен бранител, само че с по-силен десен крак. Испанеца достатъчно време имаше Луис Филипе, за да противодейства на Сон. Оттам насетне пък в действителност крайният бранител успя да насочи доста прецизно топката към далечния ъгъл на Красимир Костов. Със сигурност Луис Филипе още една възможност, спасяване на Красимир Костов и при добавката Красимир Костов е добре пласиран, за да реагира Кайо Видал. По-добре, Красимир Костов от трудна позиция все пак успя да реагира, след като веднъж плунжира, за да спаси изпълнението на Клод Гонсалве. Е допуснал Красимир Костов в сблъсците с Лудогорец в общо 15 мача, този е 15-я, има една суха мрежа, Спирин Благоевград обаче. Сундберг стреля, размина се Красимир Костов с топката, а в последствие Педро Нареси в 62-та минута реализира и прави резултата 3 на 0 в полза на Лудогорец. Но Сонко Сундберг тук успя да се справи с Луис Филипе за топката, преди това предупреждение от Георги Гинчев към футболистите в наказателното поле.
Йорданов към далечния край на наказателното поле. Аз Лаквон Витри стреля 4-0 за Лудогорец. Перфектно изпълнение на ловия удар от страна на Иван Йорданов. Перфектен завършващ изстрел от страна на Аз Лаквон Витри. И второ попадение до завършващия изстрел на Аз Лаквон Витри, оставен в далечния край на наказателното поле, абсолютно необезпокояван. За да може Ботевраца да изпълни общо втория голф удар в матча. Дали той ще доведе до някаква опасност пред вратата. Друго подаване от Луис Фелипе. Без проблеми за Ноа Сонко Сундберг. Клод Гонсалвеш търси Кирил Десподов. Добро овладяване от Кирил Десподов. След това много технично изпълнение от страна на появили се преди малко в игра Кирил Десподов. И 5-0 за Лудогорец в 72-та минута. Попадение номер 50 за Кирил Десподов в елита на българския футбол. От Клод Гонсалвеш дойде подаването в зона между Момчил Цветанов и Мартин Кавдански. Достатъчно скорост от Кирил Десподов. Достатъчно добро докосване и достатъчно въображение след това в завършващия изстрел. Качествено изпълнение от Кирил Десподов, разбира се, и много качествено подаване от Клод Гонсалвеш. Ботевраца пък в Йорданов. Търси Тек Пете и добро първо докосване от Тек Пете, след което завършващ изстрел, който попада в страничния стълб. Топката не е напуснала пределите на игрището, така че опасността не е отминала. Кирил Десподов. Рик Джонатан. Технично изпълнение от Рик. Спасяване от Красимир Костов. Следният следийски сигнал на Георги Гинчев. Лудогорец успява да спечели визитата си на Ботевраца с 5-0. Петима различни голмайстори за разградчани. Руан Секосон, Педро Нареси, Аслак Фон Витри